Коста хора, аз съм Харцовърт и днес снимаме в Ендъргот. Това е моят първи епизод, ще е развитие и ако стане някой PvP ще скочи на PvP. Значи, това е моя първи главен хом, който ще го рейдват. Разбрахме, че един факшън са го намерили, обаче не са го рейднали по... Това е тяхна си работа. И затова имаме нов хом. Home New е новия хом. Значи тук няма нищо. Аз преместих айтемите. Или освен някакви такива простоти деца. Шарп двойки или... Тук няма нищо. От тази хеска ще взема. Няма нищо. Както е, отивам на Home New, да ви покажа новия хом, в който пак няма много работи, защото няма много ме заспи. Значи тук тройки само. Тук трябва да бъдат мечи. Значи тук са моите фулки. Нали, моите айтеми. Тук са някакви неща от ивента, дето оставях. И това са на quality нещата. Доста повече от моите. Да му дадим една пържа. Ейте, да се радва. И едно гласно да се радва. Тъй. Home Lake. Там е като има drop party. Аз съм сетнал под един чест с лек и постоянно взем легове. И тъй. Това ми е ендър честа. Това са неща... Къде видях? Къде? Това са неща от един рейд. И затова са толкова спочупени. Имам 13 лега. Тия две инвиски не знам какво правят тук. Ама както и да е. Ами... RPFPS... Защо? Сори за този звук. Някой напълно. Чата пък да сейвнал. Warpent. Да няма хора. Много злено скучен клип. Ами... Аз какво правя, бах ти го френа съм. Тук как лагова. Home... Значи това е. Това мисля да заклипа. Това е първи епизод на развитие и клипче, че ще снимам. Ти сякаш по-хубаво се вижда. Тъй. Два хора. Да, хора, това ще е от клипа и това беше от начало.